Привет, аз съм Васко Мавриков и за мен е огромна радост, че днес ще се забавляваме заедно тук в Калояново фест. Аплодисменти още веднъж. Благодарение на кмета имаме тази възможност да се забавляваме тази вечер. Не знам за вас, но аз съм готов за купон. Ето, виждате, ризата ми е така закърпена, обувките ми... Абе, горе-долу са здрави. Но най-важното е, че жена ми е далече. И аз съм много щастлив. Между другото, забелязах, че жените тук са страшно красиви. Ама много красиви, бе. Значи толкова са красиви, че банкоматът е там при кметството, като ги види, им пуска пари. Направо им пуска пари, няма нужда от дебитна карта. По случай, сега, има изключение, разбира се, де. Естествено, има сега така едно изключение, което ми е така в съзнанието. По случай празника реших да си закача един балон на колата. Отидах при един продавач тук от Калояново. Може би го знаете, Байван. Байван да продава балони, нали го знаете? И му викам, Байване, колко струва е този балон тук с грозното чудовище? И той, Мавриков, това е жена ми, бе. Ау, господине, извинявайте. Извинявай, Байване. А той, няма за какво, дай 5 лева. И така. Скъпи приятели, очакват ни много приятни моменти с талантливи артисти, изпълнители. Ще има фокуси, между другото, Абракадабра, Симсаладим. Тук е и мястото да благодаря в момента от името на всички участници на община Калояново за поканата и да споделим празника, за да вдигнем толкова шум, че да ни чуят чак в центъра на Пловдив. Пловдив, чуват ли ни? Не ни чуват, ама сега ще ни чуват. Аплодисменти за нас от Калояново, да ни чуят Пловдив! Дами и господа, браво на бабите, страхотни сте! Още не сте загрели тук в центъра, виждам ви децата, ще загреете. Дай така малко движение с ръцете, за да може да пляскаме, защото ще има да пляскаме тук много тази вечер. И сега обявявам купона за открит! И тук музика! Няма бе музика, нищо, аз си така откривам. Аз мога и с ножичка да открия, ама нямам лента. Аз лично... Като съм си вкъщи, много обичам да тропам хорце. Само че след като тропна хорцето, на вратата ми потропва... Кой? Комшията, разбира се. Съседът отдолу и ми иска така да ми тропне нещо по главата с една бухалка. Сега, днес тук в Калояново обаче, тропането не само е позволено, а се насърчава. А как се тропа и как се играе най-добре, ще ни покажат страхотните танцори в празничната и много шарена фолклорна плетеница. Аплодисменти за танцов състав Искрица Калояново с ръководител Петър Стефанов и Иван Сираков. От село Дълго поле с ръководител Ангел Ненов. Бурни аплодисменти и страхотни са тези дами!
душата да боли, от слънцето ти светлина си ми, и в сърцето огън запали. Когато мислиш, душа ли края, и всичко хубаво назад остава, не се страхувай, не съжалявай, и вярвай, че доброто предстои. Живей с надежда, че имаш още приятели, по-щастливи дни. Не дей забравя ти своите мечти, не дей оставя душата да боли, от слънцето и светлина зими, и в сърце до огън запали. Не дей забравя ти своите мечти, не дей оставя душата да боли, от слънцето ти светлина зими, и в сърце до огън запали. Тръгвате ли с мен, където слънчо оплетя стъпето, там където стоцарици греят златни колесници, а на всеки нов завой чакат клони безброй. А на всеки нов завой чакат клони безброй. Пепеляшки и чучета, златни рибки, бъдарета, кумари си все умници, а в небето две жартици. Приказът е този час, приказът за нас и вас. Приказът е този час, приказът за нас и вас. Очи отворете, уши отключете, елате с мен и вие. Кукловия,
вечните пътехи, искай по край, раздавай до край. Ще развинеш по пътя си всеки, искай до край, раздавай до край. Скрит сърцето си, ще видиш, искай до край, раздавай до край. Детски зара, а сълна ще свири. Благодаря. Господин Георгиев, вашия кмет ни помоли, каза, моля ви, зарочно извикахме толкова много артисти да стане програмата богата. Различни стилово, жанрово, във всяко едно отношение. Видяхте и фокуси, видяхте и работа. Сега мисля, започна аз лично, бирата е тук, да ви спея нещо класическо, да поздравя всички настоящи и бъдещи майки на този площад. Все пак, да се видите разнообразието, стилово жанрото е много голямо. Айде, да! Мама, съм талко величе, верите ми порно да те. Явля панцона величе, giorno per me, mamma so tanto felice, di per lontana per te, mamma, solo per te la mia canzone cora, mamma, sarai con me che non sarai più sola, quando ti voglio bene, и не се съгласявайте да играете на карти с него! Нечо Илчев! Хазарта! Ти ли чувам? Как е настроението? Не знам, а що да видим се оправим веднага? Може да слушам надолу. Айде така. Така. И така. Как сте? Обичате ли фокус? Чатва! Много обичаме фокусите! Специално от тези, които обичам, ще я покажа. Е мой любим фокус. Той се прави и приятели с едно въже и една пълка. Пълката е здрава, ще ви дам да я проверите дали е здрава, Виша. Първо аз! Виша здрава ли? Да! Здрава е! Така! Фили приятели, какво се получава, когато взема тази халка и я прекарам през въжето?
След което връзвам двата края на въжето много здраво и така. И вече хълката по никакъв начин не може да излезе от въжето, нали? Но ако прекарам хълката един път през въжето, а въжето един път през хълката и дръпна хълката, тя излезе от въжето. Може ли да е добро това? Следващия. Сега обаче, ако сложи хълката, тя отново влиза въжето, тя още не е излизала от там. Но ако взема хълката и я прекарам един път през въжето, а въжето е един път през хълката и дръпна хълката, тя излиза от въжето. Благодаря ви много. Сега ще ви кажа тайната на този фокус. Всъщност, аз имам една невидима вълшебна ножица в джоба си, с която штрака мога да срежа въжето. Специално за тези, които не вярват за ножицата, показвам как реже. Сега ако развържа, какво се получава? Получават се две въжета. Само че едното въженце, както виждате, ако ги развържа, точно така, прав си, едното въженце е късен, а другото въженце е дълго. Но ако взема и дръпна двете въженце, става две еднакви по дължина въжета. А ако сложи малко вълшебно лепило, въжето, разбира се, отново става цяло ново и добре. Специално за вас този фокус, специално за по-възрастните. Малките разбраха тайната на фокуса. Специално за по-големите, по-възрастните, които малко по-трудно схващат фокусите. Този фокус ще го направи на забавен каданс, така че дори те да разберат тайната на фокуса. И така, специално за по-големите, започвам съвсем бавно. Вземам двата края на въжето. Ето ги краищата. Няма бавни развиващи на момент. Ставям краищата в джоба. В джобът ми са краищата. Без този край. Без този край. А в джобът е следа. Много ви благодаря! Rusako sam ja tamo,
Yeah.